мащерка. Намираме се на Витоша и тук на Витоша има много билки, едни от които е мащерката. Показвам ви това невинно цветенце, което хората го приемат като подправка, но всъщност то си е билка. И тази билка лекува много неща, които са свързани с белите дроби, с дишането, с възпаленията, с сърцето и с мозъка. Но всъщност няма точно какво и в каква степен лекува, но всяка една билка, която от природата лекува, ще ви кажа как. Първо, тя е дива. Тоест, самия факт, че е дива, че не се размножава, че не се съди, че не се отглежда, че не се полагат грижи за нея, това означава, че тя има качества да оцелява сама в всякакви условия, включително и в планински. Това е планинска мащерка. Намираме се на Витоша. Ето тук с като семейство и т.н. Ето. Хубаво е мащерката или билките да се белят с молба. Моля, благодаря. Моля, благодаря. Моля, благодаря. Моля, благодаря. Или с пеене. Защо е така? Това, че не знаем кой е собственика на тези билки, това, че не знаем кой е собственика на тая трева, тревичка, не ни прави собственици, не ни дава правото да разполагаме с нея. Но понеже ние сме и си въобразяваме, че имаме право върху всичко, което е на тази земя, да крадем, да унищожаваме, ние си предприваме правото и да береме всичко. Казваме молба, молитва. Молитва. Нещо, което ние сме забравили от бабите си, дядовците си. Това е живовлек. Изключително ценна. Сега търся мащерка, за да ви покажа. Специално аз не я правя на чай. Мащерката може да се прави на чай, да се запарва. Изключително полезна. Но аз я изсушавам. След това я преминавам през кафемелачка, превръщаме в брашно и това брашно става неделима част от прочутата вече сол, такава шарна сол, която правя и подарявам на колеги, на приятели и която е изключително лечебна и която в момента съдържа вече над 50 вида билки. 50 вида билки. Ето това е педия кантарин. Също много лечебна билка. Така. И тук има много билки, които аз не познавам. Преди малко набрах и по дъбиче, но сега ще говоря само за мащерката, за да мога да пусна едно клипче специално за мащерката и ще ви покажа после как се приготвя в някой друг клип, за да може вие, тези, които не са стандартните, образовани и така знаещи българи, да могат да знаят, че лекарствата не лекуват. Лекуват билките. Защо? Защото всяка една болест е резултат от нарушен природен закон и този закон може да се поправи само ако този, който е причинил болестта, разбере от какво е причинена и премахне причината. Болестите се лекуват с премахване на причините, които са ги довели. Лекара, аптекара не знаят какви са причините. Те в момента, в който имат болестни, те ви дават лекарство, което лекарство обаче потиска болестта, потиска симптоматиката, изместване на друго място и в следващия момент, след една, две, три години, тази болест се явява трансформирана в друга болест, много по-тежка, на много по-тежко ниво, което вие не може да хванете отново и ставате абонамент на поликлиники, на лекари, на доктори. Да ви кажа, че в природата поликлиники няма, лекари няма и там жал за болните няма. Който е болен, виждате какво става с болните животни. Природата не обича болните и ето това е. Това е подъбиче, планинско подъбиче. Вижте колко е красиво. И след малко ще го набера и него, което е изключително хубаво за страхоносмилателния тракт.
за почистване. Който чисти храносмилателния тракт, той чисти и дробовете, и сърцето, и всичко. Защото главно оттам става замърсяването. Светъл ден ви пожелавам. До следващото клипче.